Най-голямата демокрация е християнството и най-голямата свобода. На всеки му го казвам. Такъв демократ и такъв великан като Бога няма. Значи всеки се отива и почва да учи английски, френски, 100 вида езици, за да ходи в чужбина, да слугува и да бачка за разни капиталисти или няма значение. Ходи, учат 5 години образование, занимават се с разни глупости, само и само да изкарат някакви пари в този живот. А този, който ти е подарил всичко, значи въздуха, водата, храната, светлината, свободата и това здраво тяло, чест сетивата, които имаме, нямаме една минута да благодариме и да отидем до църквата, а казват, те свещениците били лоши, те не дошли при нас. Абе чакай бе, човек. Той ти е дал Господ всичко. Той няма нито армия, нито полиция, нито данъчни да те малтретира, да те юрка. Най-голямата демокрация е християнството и най-голямата свобода. На всеки му го казвам, те викат това аз. Понеже хората не разбират. Най-голямата свобода е свободата, която Исус Христос е дал. Той е най-големият революционер. Да. Така че той винаги ни дава шанс да се обърнем към Него.